Някой ме попита, какво е любов? Не очаквай обяснение. Изчезни момент и ще знаеш. Ако те повика, отговори. И ще знаеш, ако те повика, отговори. Излези навън, като лъв, като роза, вдиша есен, копне и за пролет. Това е прекрасно състояние. Некой ми пита, какво е любов? Не очаква обяснение. Не може никой да ти каже какво е любов. Не? Не може. И дори да ти каже, дали това ти биде любов. Дали ти какво живееш какво е любов. Зависи. Може да живееш какво интелектуална любов. А любовта не е емоция. Винаги казва, любовта е твоята същност. Това е твоята есенция. Ти си любов. Това е твоята есенция. Ти самия си любов. Това е моя реализация, никой живел. Директно живота и живел диква същност. Живота е любов. Самият живот е любов. Това е Божията любов. Нашия живот. Това е неговата любов. Проявена от тия тела. Тия форми. Манифестация на любов. Некой попита какво е любов. Не очаква обяснение. Изчезни момент. И ще знаеш, ако те повика, отговори. Ако изчезнеш отговору, ще знаеш какво е любов. Ама трябва ти да изчезнеш. Егото трябва да изчезне. И това ще разбереш отвътре. Ще знаеш цялата любов какво представлява. И ако те повика, той ще отговориш да. И когато те повика любовта, значи когато се родиш, излези навън, като лъв, като роза, взишва есен, копли за пролет. Взишва есен, копли за пролет. Което копнеш за вечната пролет. Той копнеш за вечната свежест, вечната любов. Той копнеш за вечната радост, вечната младост. Той копнеш. И какво е това да затова вдиша есен и копни за пролет.